Здравейте, ютубери, аз съм Денис, в момента играя Garry's Mod и в този сервер, по-скоро този мап, е с зомбита и такива неща. Добре. И се саме тук. Тук бяха бомби. Това, този хеликоптер пуска бомби, трябва да внимавам. Зомбите са са по-напред. Ето го зомбито, едното. Ето го другите. Айде, махайте се. Ръсно зомбито. Зомби! О, какво? Какво стана? Уф, какво зарежда? Къде съм? Кво? Къде съм? Откъде са чути? Добре, тръгвам пак. А кой ти? Може би да не го чуете. Добре, тук ще си съм. Той е от зомбитата. Опа, мълчете. Мълчете. Хеликоптера ми има. Забравя, че хеликоптера ме стреля. Тук от не. Ти е сериозна атака. Що се чува още когато като съм слязал от нея? Сигурно трябва да го изгърна. Ще се скрива. Сега, къде е колата? Съжалявам за този гаден шум. Ще забежа. Добре, да справя звукът, защото много дразнише. Сигурно е трябвало да ходя със етази. Арива. Тръгваме. Ари, дай.
Idva le. Idva, zaraz vam. Ubij go. Сега Ецка ще дойде хеликоптера. Няма го. Ецка убих. Сега ще остана тук, ще се взема само едно оръжие, за да убия тъпи, за да гръмна тъпия хеликоптер. Кое? Това. Къде си? Гледа зад мене. Ще ме убия. Тук не знам какво да правя вече. Знам, че не трябва да го гърмя този хеликоптер, ама или трябва, не знам. О! Не само ще ви... Ще почна да лета, за да ви покажа мапа. Ще ви покажа гадния хеликоптер. Горе. Напред, науката е слънце. Ако видя зомби, ще се спирам, за да го убия. Защото ме се убиват. Вижте как е зяпнал. И сичи. Ти ми язана. Ето го хеликоптера. Не. Какво? Зарежда. Зарежда. Почти зареди. Ха, отначало. И това ще бъде краят на клипа. Абонирайте се за мен, харесвайте, пишете коментари и чао.